От крехката розова пъпка разкошен разцъфва светът. От малката първата стъпка започва най-дългия път. От борча разперва се бора. От зрънце пшеничният клас. Растат и големите хора от малки деца като тях. Добър вечер, уважаема публика! Добре дошли в препълнения салон на Ловчанско читалище Наука. Тази вечер е много различно, много празнично, много светло, много радостно. Защото поводът, който ни е събрал, е чудесен. 30 години с магията на детството. 30 години вече в нашия град има една прекрасна детска градина, която създава толкова много радост, толкова много усмивки и се грижи толкова много не за кой да е, а за нашите деца. 30 години са и много, и малко. 30 години обаче са достатъчно доказателство за всеотдайност, устременост и безспорни успехи във възпитанието и отглеждането на малките деца. 30 години, в които целият екип на детска градина Радост, педагогически и помощен, с отговорност и любов полагат грижи за мълчуганите. За това с много усмивка, с много радост и с много любов. Добре дошли на 30-я рожден ден на целодневна детска градина Радост! Всъщност всички вие знаете, че детска градина Радост е истинска планета на децата. Нека да видим как ще ни представят това децата от втора група. Ще бъде детска планета. Ще бъде детска планета.
Хайде да се поклоним. Точно така и балоните отиват към публиката. Още веднъж можем ли да се поклоним заедно? Хайде. Точно така. Благодаря ви, благодаря ви. Можете да отивате отзад, зад завесите, защото там има още изненади за вас. Хайде да помахате с ръчички на публиката. На сцената е много хубаво. Заповядайте, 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 заповядайте. Видя ли мама? Да. Свободен и усмихнат празник трябва да бъде днес, защото свободни и усмихнати са децата ни. Още много красота имаме да видим тази вечер, но ми се иска да припомним, че преди 30 години е началото на целодневна детска градина "Радост". 30 години сякаш са излетели като миг, но това всъщност тогава, пък и сега, е една от най-модерните, най-добре поддържаните, най-новите, най-усмихнатите детски градини, защото има и такова име – "Радост". Какво има в детската градина, скъпи и уважаеми родители и гости, вие вероятно много добре знаете. Просторни занимални, великолепни спални, физкултурен салон, голямо зеленен двор, пълен с детски смях и игри, много празници, функциониращ басейн за децата, кухненски блок, методически кабинет, но там има и най-важното – педагози и персонал, който се грижи перфектно за мълчуганите. Началото е през 1986 година. Това е време, в което си струва да се сетим какво е било, как е било, кои са били хората там. Много от тях са днес тук с нас също. За тях и за всички вас едно специално изпълнение на подготвителна група 6 годишни. Нека да видим тяхното слънце. Thank you.
истинско слънце и прекрасни звезди. Великолепно. Чудесни, истински звезди. Нали знаете, че за да видите всичко това, има много труд, много усилие и много любов. Цялата празнична програма е подготвена с огромно желание от настоящите възпитаници на детската градина. Аз съм сигурна, че в залата има и много бивши възпитаници. Сега нека да чуем и как пеят децата за своята градина. Моля ви да аплодирате децата от подготвителна група 5 годишни, защото те има да ви поднесат и специална песен сега. Благодаря ви за тези аплодисменти, те са изключително важни за децата. Толкова радост им доставяте. Вътре зад кулисите казват, на мен ми пляскаха. През всичките тези 30 години в този дворец на радостта и детството се случват прекрасни делници и прекрасни празници. Всеки родител знае колко скъп и мил е всеки нов миг на неговата рожба. Колко важно е да е уверена всяка крачка, как всеки нов ден носи още едно преживяване, още нещо ново и различно в порастването на детето. Ето вижте ги колко са усмихнати и превързани най-малките пиленца. Предлагам ви да им се порадваме с много усмивка и любов. Аплодисменти за танца Пиленца на